Уважаема госпожо Председател, уважаеми дами и господа народни представители! Смятах, че днес нямаше да има толкова ожесточен дебат, защото нищо не го налагаше, нищо не го провокираше. Поведението на парламентарното мнозинство и заявената политическа позиция от всяка една от парламентарните сили беше за да се подкрепи ветото на президента. И днес можеше действително да покажем нещо по-различно от това, което сме го показвали към всяко едно вето, което е налагано от президента на страната. Всеки може да изложи своите доводи и отляво, и отдясно, и да говори всичко, което може да бъде в пряко обвинение към всеки един от политическите му опоненти. Бихте ли ми казали до какво води това? Някой ще стане по-обичан, ще станем всички по-мразен. Но няма никой да признае, че е станал по-голям държавник. Това, което направи парламентарното мнозинство, и тук искам да дам една лека хронология, защото бяха казани действително много неистини. Първо, дебата, който се водеше миналата седмица, имаше много ясни сигнали, с което се формира парламентарно мнозинство, което прие доклада на икономическата комисия, която се оглавява от председател от опозицията. И този доклад е приет и беше гласуван в пленарна зала. След това започна да се тълкува всеки по-своему, но колегите от БСП отсъстваха в зала. Колегите от парламентарното мнозинство, да, действително, гласувахме с всички народни представители, които подкрепиха тази законодателна норма. И за всички стана ясно, че тази законодателна норма няма да има пряко облагодетелстване за това, което се формира в публичното пространство за определени икономически лица или за определени икономически кръгове. Това, което обаче се създаде като усещане в обществото, и това е политиката, която се прави в последните няколко седмици и месеци, и може би вече година, година и половина от страна на БСП, е винаги да хваща някаква вълна и да смята, че ще може да получи по-голямата обществена подкрепа. Колеги от БСП, ние знаем, че вие сте с преповдигнато настроение за предстоящото ви мероприятие на Бузлуджа. Отидете, направете си вашето провикване, викане, говорене, оплюване на опонента политическия. Това не е политика. Това не е алтернатива. И вие го заявихте на вашия последен пленум, че вие не сте алтернатива на ГЕРБ с тези предложения, които бяхте направили за развитието на страната. Това, което е много важно да се знае, че когато някой излиза тук от тази трибуна и говори за приватизационни сделки, за приватизация, нека да кажем, че точно тези политически сили, които са от дясната страна на парламента, те не са участвали в тази приватизация. И не са участвали, в приемането на законодателство в годините на преход. Първият закон за приватизацията, кога беше прият, бе, колеги? 1992 година. Сега действащия закон е прият 2002 година. Политическа партия ГЕРБ влезе в българския парламент 2009 година. Всичките партии, които сега формираме парламентарното мнозинство, за първи път сме в управление. ГЕРБ е от 2009 година, а колегите от Обединени патриоти в момента са от 2017 година. Когато говорите за лобизъм, колеги, лобизъм е, когато са приключени ни парламентарни избори, давам за пример март месец 2017 година и на 26 март, и на 26 април, един месец по-късно, когато вече новото правителство трябва да положи клетва, излиза решение на служебния кабинет за инвестиционен разход за определяне на самолетите, които трябва да бъдат купени от следващото редовно правителство, избрано от българския парламент, от хора, които са гласували за ГЕРБ, и носим отговорност. Колеги от БСП, ето това е лобизъм. Разбирате ли? Защото това, което се направи да се дискредитират някои от участниците, е точно да задоволите вашите си, явно, може би, икономически интереси, които има някой, който ги е защитавал със служебния кабинет. Когато говорите за приватизация, когато говорите за банковия сектор, ма чакайте, тук има хора, които са участвали в управлението, когато фалира банковата система. Господин Гечев, вие бяхте един от тези министри, които управлявахте тогава.
И понеже вие излизате и говорите винаги с такава вещина, с такава принципност и отстоявате вашата принципна позиция, единственото, което можем да ви помолим от парламентарното мнозинство, спрете да пращате емисари към премиера и към финансовия министър, за да бъдете избран за представител на България в Черноморска банка в Солун. Господин Гечев, бъдете... Така че, моля ви, това е просто като послание, го приемете от генерала, където тук се упражнявахте вече по уражение на няколко минути, но когато излизате и говорите от тази трибуна, просто си спомнете за периода 96-та година, спомнете си за периода, когато има парламентарно мнозинство с министър-председател Бойко Борисов, финансов министър Владислав Горанов и пращането на вашите емисари, за да отидете в тази банка, точно избрани от парламентарното мнозинство и от правителството на Бойко Борисов. За кое лъжа, господин Гечев? За да кажа тези думи, съм разговарял както с финансовия министър, така съм разговарял и с премиера Борисов. И това е тяхната молба, която те отправиха да израза от парламентарната трибуна. Благодаря ви за това, че ме нарекохте лъжец. Господин Гечев, нали разбирате, че днес трябваше да покажете друго поведение, което показахме ние в понеделник, преди да излезе указа на президента. Защото в понеделник, когато се събрахме при премиера Борисов и когато Дани Кирилов беше в понеделник вечерта, той беше готов с законопроекта, който представихме на всички журналисти във вторник, когато направихме пресконференцията. Ние можеше днес да направим организация и да постигнем парламентарно мнозинство, което да отхвърли ветото на президента и веднага след това да внесем законодателната промяна, която щеше да покаже, че действително ние сме достатъчно силни, за да можем да ви дадем ответен удар. Но в политиката и в живота трябва да има и признаване на някои грешки, които си допуснал с гласувания. И когато си осъзнал тази грешка, това не е престъпление. И когато всички ние сме единни в позицията си да защитим ветото на президента, можем да покажем, че и президентската институция, и българския парламент могат да бъдат заедно в общите усилия да задоволяват обществени интерес. Всеки един от нас допуска грешки. И това, което днес смятам, че имате тази емоция, тази емоция, която изразявате, тя е на база приключилата среща с Обединени патриоти, където беше даден много ясен знак, че парламентарното мнозинство е стабилно. Въпреки това, че имаме някои различия, но ние сме различни партии и ние сме различни хора. Но сме се обединили зад една управленска програма, която е приета от август месец 2017 година и тя се изпълнява със съответният икономически растеж и с отличното председателство, което показахме, че България може да бъде центъра на Европа. И когато трябва да отчитаме тези резултати, когато всеки един от нас трябва да допринася за деескалация на напрежението, и това беше заявено на председателския съвет, и госпожа Нинова беше също в подкрепа на подобно поведение, което трябва да показваме всички политици. И ако ние не го направим парламентарните групи, няма кой друг да го направи. И затова, уважаеми колеги, нека да прекратим този дебат, защото всички сме на едно мнение, че трябва да се съобразим с ветото на президента и трябва да го приемем. Ако прецените да продължавате с подобно поведение, продължавайте. Но ние няма да правим повече изказвания. Аз заявявам от името на парламентарната група на ГЕРБ, че ние ще се съобразим с президентското вето. Ще продължим с това, което сме декларирали във вторник, когато казахме, че ще подкрепим и няма да внасяме нашия законопроект, за да показваме някакви политически мускули, което смятаме, че е ненужно, а и това е без абсолютно никакъв коефициент на полезно действие. Уважаеми колеги в БСП, направете всичко възможно заедно да намалим това напрежение и това противопоставяне. Бъдете спокойни, парламентарното мнозинство е стабилно, имаме 4 годишен хоризонт за това правителство. В момента най-важното е вие да не си хабите енергията, а да се подготвите да бъдете действително една партия в опозиция, която може да защитава интереси на обществото, на държавата и там, където можем да се пресечем в общите ни политически послания, да бъдем заедно. Защото така трябва да бъдат политиците, които смятат, че могат да защитават националните интереси. Ако не сте в състояние да го правите, продължавайте по същия начин, но ние заедно с Обединени патриоти, тук искам да благодаря за толерантността, която проявяват в немалко от случаите представителите на Движението за права и свободи и на Воля, и на
независимите депутати, защото виждаме, че и Спас Панчев е тук също от частта на независимите депутати, който навреме се разграничи от вашата партия и от вашата парламентарна група. Защото аз съм убеден, че има много хора, които мислят по същия начин, но спазвайки партийната си дисциплина като членове на БСП, ще останат там, докато кораба потъне. Благодаря ви. Благодаря.